Днес, Телец, твоят упорит труд ще бъде оценен и усилията ти ще започнат да дават резултати. Възползвай се от позитивната енергия около теб, за да укрепиш връзките си с близките и приятелите. Днес рибите ще бъдат вдъхновени от нови идеи и творчески проекти, които ще ги заредят с енергия и ентусиазъм. Взаимоотношенията с близките ще се задълбочат, придавайки уют и радост на деня. Днес лъвовете ще блестят с енергия и креативност, което ще привлече положително внимание от околните. Възползвайте се от този момент, за да реализирате нови идеи и да споделите усмивки с близките си. Днес козирозите ще усетят енергията на новите възможности и ще могат успешно да реализират амбициите си. Взаимоотношенията с близките ще бъдат особено хармонични, което ще донесе радост и удовлетворение. Днес овните ще усещат прилив на енергия и вдъхновение, което ще им помогне да започнат нови проекти с ентусиазъм. Възползвайте се от възможностите, които животът ви предоставя. Денят е идеален за социални контакти и нови запознанства. Днес вашата естествена любознателност и комуникационни умения ще ви помогнат да изградите нови връзки и да споделите идеи с хората около вас. Насладете се на вдъхновяващи разговори и не се страхувайте да изразите себе си. Днес, Рак, ще усетите мощна енергия и вдъхновение, които ще ви подтикнат да се свържете с близките си и да споделите радостта си. Не се колебайте да се доверите на интуицията си, тя ще ви води към успеха. Днес ще се почувствате вдъхновени и готови да реализирате нови идеи, което ще донесе радост и удовлетворение. Използвайте този ден, за да се свържете с близките си и да споделите положителната си енергия. Днес везните ще се наслаждават на хармония в отношенията с хората около тях, което ще донесе позитивна енергия и вдъхновение. Вашият дипломатичен подход ще ви помогне да разрешите малки конфликтни ситуации и да укрепите връзките си. Днес скорпионите ще имат възможност да засияят с креативността си, което ще ги приближи до дългоочаквани успехи. Отворете сърцето си за нови възможности и взаимоотношения, които могат да донесат радост в живота ви. Днес стрелците ще изпитат вдъхновение и енергия, които ще ги подтикнат да осъществят нови идеи и планове. Възползвайте се от положителната енергия около вас, за да укрепите отношенията си с близките. Днес водолеите ще се чувстват изпълнени с творческа енергия и иновационни идеи, които ще вдъхновят и околните. Възползвайте се от възможността да споделите своите мисли и да установите нови връзки, които ще обогатят живота ви.